Децата ни са на възраст от 6 до 16 годишна възраст. Има ли и разлика? Се изучават... Ние след малко ще имаме възможност да ги видим, да, на снимка. Но преди това да поговорим малко по същество за обучението. Има ли разлика в нивото на владеене на български език? Да, има. С различно ниво идват? Да, има. Има деца, които примерно са на 11, 12, 13 години, които така ги поставихме в първо ниво, ниво начинаещи, като няколко месеца по-късно всъщност те преминаха в следващото ниво, защото работиха усърдно. А има и деца, които всяка година покриват тук съответен клас в България през лятото и са много напред с материала. Но това го правят на частни начала. Всъщност това е избор на техните родители. Точно така, да. Предполагам, че това е трудно за самите деца. Те нямат ваканция в такъв случай. Нямат ваканция, защото те искат техните деца да учат един ден в България. Тоест, връщайки се в България, те да продължат в българско училище. Всъщност това ми беше мисълта, като казах, че на вас не ви е достатъчно просто децата ви да учат език, култура, история, за да знаят и да го представят, а на тях им трябват знания, които да са съпоставими с българските, и за това трябва Министерството на образованието да даде ценз. И аз се надявам със съвместни усилия просто това нещо да го направим. Да, трябва да се случи. За до края на годината да може тази година вече да имате такива свидетелства. Защото и всички родители го искат това. Тъй като те наистина изучават български език и литература по програмите на Министерството, история и география на България, но им трябва и документ. С какъв педагогически персонал разполагате? Педагогически кадри? Имаме две преподавателки по български език и литература. Едната в момента е в отпуск по майчинство. Имаме доцент по родинознание. Нали, сега предмета е човекът и обществото. Да. И имаме музикален педагог. Имаме и художник и архитект, които помагат по време на подготовката за участие в международните конкурси за детска рисунка. Кръста за рисунка. Да, включваме по няколко часа годишно. За учителите още исках да ви питам. Всичко това са хора, които си изкарват хляба някъде другаде. Точно така, да. И участват в неделното училище, нали, съответно по програмата на Министерството. Тоест, уважаеми зрители, както виждате, няма разлика къде се намира българското училище. Знаете, че ние си имаме отделна рубрика с вас, Акцент, в която представяме едно такова училище. Дали в случая, както с госпожа Малешкова, имаме удоволствието, така и възможността да посветим едно цяло предаване на това училище, или в други случаи, когато тези учители или директори са в България за малко и имаме възможност само за едно мъничко интервю, но аз много държа, екипа на предаването Облаче или бяло, много държи в България, а и навсякъде по света да се знае, че в света, извън границите на България, има над 100 от тези български светилища, защото това са светилища. Нашето Министерство на образованието отказва да ги признае за училища по ред нормативни причини, които, да речем, дори да са обективни, това не оправдава отношението, но тези светилища наистина правят за нашите деца, правят за това те да остават българи, независимо къде се намират и колко време са там, повече от едно Министерство на образованието, едно Министерство на културата взете заедно. И всъщност, както виждате, че независимо къде се намира това училище, какви са българите там, какво представлява българската общност, условията, при които функционира, са едни и същи. Учителите работят безплатно. Учебници се набавят който както може. Вие сега, откакто сте в България, сте тръгнала по издателство. Така, по да набавяте учебници, да, защото променят се програми. Учебници, освен това, бидейки нелицензирано към Министерството на образованието, вие въпреки това държите, макар че никой все още не ви го изисква, вие държите да работите в съответствие с българската програма. Разбира се. И съответно не можете просто да намерите някъде учебници, които в България вече не вършат работа. На вас ви трябват така учебници, така е, да, така които...
както виждате, уважаеми зрители, това са едни и същи проблеми. Това са едни и същи проблеми, които просто крайно време е вече да бъдат решени. Имахте възможност да се запознаете с господин Боян Кулов, председателя на Асоциацията на българските училища в Чужбина. И с удоволствие ще се включим в тази асоциация. Много ще се радвам. Значи, това е една инициатива, която е подета вече от самите учители, които се измориха да чакат подкрепа от българската държава. Да. Вие до този момент каква подкрепа от държавата видяхте и при организиране, не от момента, от който съществува училището, а говорим от момента, в който вие и другите българи в Ковец сте осъзнали тази необходимост? Труден въпрос. Значи бихме могли да говорим дълго за това. Основната подкрепа българите в чужбина би трябвало да я получат от посолството, респективно посланник. Министерството на образованието до сега не сме имали абсолютно никаква подкрепа. Дори по отношение на тестовете, по отношение на учебниците, дори морална подкрепа нямаме. А да не говорим, че помещението, което ние получихме от посолството, беше толкова измъчено, като и в чакане, и в организация, ако щете. Имахме и помещение, където родителите изчакваха децата си, сега това ни е отнето. Непрекъснато се спускат нови и нови изисквания, които ние трябва да спазваме, от безумни по-безумни. И наистина ние не знаем всъщност правим ли нещо добро на държавата и трябва ли да очакваме подкрепа, или държавата не се интересува от това, какво правим ние там. Добре, какво ви е усещането? Ясно е, че на мястото, в което се намирате, в тая геостратегическа позиция, в която се намира Кувейт, разбира се, че винаги може да има оправдания като, нали, сигурност, изискванията за сигурност и така нататък. Но няма ли... Просто какво е вашето усещане? Няма ли някакво желание да се намери компромис, да се намери някакво решение? Да, намира се компромис. Не, не, от тяхна страна. Нямам предвид вие. Защото когато някой търси, той намира. От страна на посолството. Не могат ли да... Нямат ли... Така, не усещате ли някакво желание от тяхна страна да ви предложат някакъв компромисен вариант? Да кажат, тука не може, но примерно ще измислим нещо... Ами, всичките проблеми всъщност уж ги решаваме заедно, но с посредник. Тоест, аз и в началото ви казах на нашия разговор, благодарение на неоценимата помощ на военните, на военният аташе, всъщност ние сме в едно сравнително прилично помещение, но загубихме друго, където всъщност родителите изчакваха децата си. Това помещение е приемната на консулска служба, където всъщност влизат всички чужденци, които очакват визите си. Така че няма основание посланника да забрани родителите да чакат там, в смисъл такъв, тъй като нашето е неделно, петъчно училище, тогава консулска служба не работи, не се очаква да дойде някой за визата си. Т.е. няма защо да се страхуват от българите да стоят. Тоест, ако правилно разбирам, в посолството се допускат чужденци, което е нормално, консулска служба, което е нормално, което навсякъде... Което е нормално, разбира се, да. А от българите се страхуваме? Да, страхуваме се. И каква е логиката? Логиката каква е ли? Това е оправдание според мен, това не може да е причина. Значи едно пожелание имам, може малко политическо да прозвучи, ако позволите. Да, към президента на републиката и към министър-председателя, съответно тройната коалиция, така да я наречем.